Здравейте всички от YouTube! Аз съм Фейстрайтър и се завръщам отново с игра на Майнкрафт, която ще се казва Майнкрафт епизод 1 поредица. Така, стартирам на Майнкрафт 7B. Зарежда. Ето. Самостоятелно създаване на нов свят. Новият свят ще се казва... Създаване. Казвам, ще е само първи епизод. Създаване на терен и кава. Някакво така бъдно. Още чакам да се стабилизира. Защо така лаги вече? Това лаги, защото го сложих на малко FPS. Иначе си е... После ще го правя на следващите видеота. Там. Човек, събираме да вода. А тези клипове на кой? Те там рандом клипове съм снимал. Иначе сега почваме. Дай, ето тук слагаме. Към... Така, кирка. После... Трябваше да си оправим права. Това не е толкова. Ако искате вие да започнете да снимате, понеже подписвате си на компютър. Като иначе така ще ви лаги, моят не е слаб. Съм го настроил така, забравяй да го правим обаче. О! Вече убиваме прасетелата. Но поне за втори епизод на Майнкрафт това беше оправен. Това от FPS-а, вече казах, но ако някой се чуди, не това ми слаб компютъра, защо снимаш. Ето виждате се на програма. Ето ви е слаб компютъра, по-добре, ако има малко памет. Си служете външен диск, поне да си записвате спокойно. Аз имам достатъчно памет. Вау, тук слизна как не помня. Така, да, ладно всичко. Да, седърво. В този епизод, че е кратък, иначе следващите ще са повече време. Защото така мен поне 15 минути. Така, продължаваме се. Там има кол. О, наши генераторите са включили. Да съберем някакво камък.
И на някой, ако им тръгва Майнкрафт 1.7.4 или 3, не знам проблем. Един човек ми каза, че не му тръгва. И аз му казах всичко възможно, къде може да го правим. Не става. Така че не ме питайте, ако не ви тръгва. Питайте някой по-добър. Защото това ми е второ видео с програмата Bandicam. Аз съм си свалил Bandicam, защото тя най-малко неща изисква. Не, че аз нямам толкова чтена. Това е просто така. Фрапс и тя не дрази лък. Какво беше правил? Брат. Тук ме крави. Всъщност скоро ще почваме мод сервайвър с мод машина теки, не знам. Аз просто да се търсим къде ще или така не може. Да, продължаваме. И аз колко FPS е? 17. Да, това е виждате, не минава поне 25 FPS, някакво минало. Аз съм си настроил програмата да не минава поне 25 FPS, не знам така. Но после ще ми прави да минава вече 25 FPS, защото това е много гадно да снимам. Вие това го знаете. А после не знам защо качва се един клип за 2 минути, ето първия се кача много бавно в YouTube. Аз имам канал Game. Той се кача толкова бавно. Не знам защо ще се перебавам, но се търси късно за вечерта. Така продължаваме. Всъщност знам как да ми правим така. FPS-ка. Туди е FPS-ка. Да,